Основно училище Свети Свети Кирил и Методий в Пазарджик отбеляза тържествено своя патронен празник. Ден, в който празнуваме патронния празник на нашето училище, е денят на светите братя Кирил и Методий. От свое име и от името на господин Чавдаров, директор на нашето училище, ви пожелавам да бъдете здрави, да бъдете успешни, с желание да посещавате училище, а колегите с желание да идват на работа. Бъдете горди, че сме тук и сме заедно. Квартално училище Кирил и Методий отваря врати на 1 септември 1953 година като начално с 4 паралелки първи клас и една паралелка втори клас. Днес в училището има кабинети по всички предмети. Тази година учебното заведение ще отбележи 71 години от създаването си. Това са 71 години, през които българският дух, идентичност и преклонение пред науката и образованието не са угаснали. 71 години на всеотдайност, неизчерпаема енергия и вдъхновение на учителите, за които професията е съдба и мисия в помощ на учениците, искащи да се докоснат до безкрайното поле на знанието. Специален гост на тържеството бе бронзовата медалистка от Олимпийските игри Ренета Камберова. Много благодаря, че ме поканихте на вашия празник. Изглеждате ми в настроение. В настроение ли сте? Да! Ще има ли победители днес? Да! Вие сте направо страхотни. Спорта е нещо много хубаво, но вие го знаете. Спорта е важен, защото най-вече то е здраве и удоволствие. И то е за забавление. Вие обичате да се забавлявате, нали? Да! Разбира се, кой не обича. Пожелавам ви да сте здрави. В спорта е много важно да има спортменство, така че трябва да уважавате противника и играта винаги да бъде честна, нали? Да. Точно така, защото ако си победител с нечестна игра, първо не е честно и второ няма да усещате наистина това чувство на победител. Така че много ви благодаря още веднъж за това, че ме поканихте на вашия празник. Нямам търпение да видя кои ще бъдат победителите накрая. Пожелавам успех на всички и се надявам да ме поканите трети път за щастие, нали? Да! Добре, благодаря ви. Възпитаниците на училището бяха подготвили шарена тържествена програма и с изпълненията си впечатлиха своите учители, родители и гости.